Добро утро, спусвате у нас в 8 сутринта. Бързаме веднага към брифинга на шефа на директора на Националната пожарна, комисар Николай Николов. Нека да ви припомня, че локализиран е пожарът между свиленградските села Равна гора и Щит. Огънят обхвана там над 3000 декара сухи треви и смесена гора. Най-вероятната причина за огнената стихия е човешка небрежност. В този момент там на място трябва да е директорът на Националната пожарна, комисар Николай Николов. Нека да го чуем. Комисар Николов, каква е обстановката в страната? Добро утро. Към момента обстановката на територията на страната е относително спокойна. За вчерашния ден възникналите пожари са 171 броя. Към момента внимание за нас представлява три. Първият е област Пловдив над град Карлово. Пожар охванал площ около 40 декара. Трудно пресечена местност, пожар, в който се включиха и колегите от Българската армия с хеликоптер. Днес продължават гасителните действия, локализиран. Вторият пожар, област Хасково, Александрово, локализиран, продължават гасителните действия. Третият, този, който се намираме тук, площ около 3500 декара, сухи треви, храсти, широка растителност, унищожено и 70 декара боров масив. Продължаваме действията на 95%, пожара считаме, че е овладян. В момента има друго интересно происшествие, това е Силистра, ферибота на румънска територия. Нашите екипи гасат тир, превозващ дървени въглища. Тоест казваме, че към този момент тук няма опасност пожара да се разрасне, този на който сме в момента. Ако се запазва такава метеорологическа обстановка, т.е. не духа силен вятър, казваме, че няма никаква опасност. Не беше така в късния следобед вчера. Тогава ситуацията беше включително и критична. Непосредствена опасност за населеното място Равна гора и целият боров масив зад нея, обхващащ планината. Как се обяснявате факта, че това е пореден пожар в Сакар, в време в което има предупреждение, включително и да не се чистят пасища? Не само предупреждение, и забрана тук за територията на Хасково, областният управител е задал такава. Обяснявам си с човешката дейност, с желанието по-бързо да извършим почистването и без да се съобразим с ситуацията. А ситуацията е такава. След като температурите са над 30 градуса, влажността на въздуха под 30% и вятър над 30 км в час, непредсказуема установка. За радост и тази година Борове масив е опасен. И така, чухте брифинга с комисар Николай Николов. Три са действащите пожара към този час на територията на страната. Единият над Карлово, другият село Александрово, Хасковско, а третият е между селата Равна гора и Щит, Свиленградско. Сега, обаче, към националния протест и масираното полицейско присъствие в първия работен ден на депутатите след лятната ваканция. Есенната сесия на парламента ще започне под обсада. Тя вече започна, след като организаторите на протестите срещу правителството и главния прокурор призоваха недоволните да се съберат пред новата сграда на Народното събрание. Депутатите ще бъдат посрещнати от протестиращи пред бившия партиен дом в деня, в който трябва да стане ясно дали управляващите от ГЕРБ ще успеят да съберат необходимите 120 подписа за внасяне на предложение за свикване на Велико народно събрание и изготвяне на нова конституция. Към момента се знае, че БСП и ДПС няма да подкрепят инициативата, а подписите на ВМРО са под въпрос. Очаква се позицията на Воля и на 9 независими народни представители. Междувременно столичната община предупреди за възможни затруднения при придвижването в района. Сега обаче пред сградата на парламента ще включим Александър Марков, за да ни каже какво се случва там. Добро утро, Сашо! Здравейте от протеста до бившия партиен дом в сградата на Народното събрание, който започна преди минути. Буквално преди минути група от протестиращи се приближи към полицейския кордон, който плътно е преградил пространството до Народното събрание, за да могат народните представители да влязат. Така както каза, група протестиращи се приближи към
една от полицейските коли започна да я клати и един от протестиращите с грамофон се качи върху нея. В момента, в който народните представители започнаха да влизат през един от служебните входове на сградата, започнаха да летят яйца към тях. А в момента можете да видите каква е атмосферата на площада и колко хора са дошли тук. Пак казвам, целият площад Батенберг е преграден от сили на жандармерията и на полицията с микробуси и с леки автомобили, така ще да бъде осигурен периметър на народните представители да влязат. Все още там, където в момента виждате, че има струпани сили на жандармерията с бели каски, все още там по всичко изглежда, че има напрежение. От това, което можем да кажем към момента е, че сред протестиращите се забелязват и политически фигури към момента, с изключение на тази ситуация от преди малко. Нямаше до момента по-сериозно напрежение. Площада постепенно започва да се пълни с хора. В момента можете да видите и да чуете скандиранията, тъй като някои от протестиращите разбраха откъде влизат народните представители. Изключително много полиция има разположена в центъра на София. Преградена е част от пространството пред храм паметника Свети Александър Невски. Прекъснато е движението по булевард Цар-Освободител в два участъка, с изключение на кръстовището с булевард Траковски. По булевард Дондуков не се осъществява движение и площад Независимост също е блокиран. Това е за сега атмосферата от тук. Пак казвам, преди си минути се разигра ситуация. Имаше напрежение, след като протестиращите започнаха да клатят полицейските автомобили и започнаха да замерят народните представители с яйца. Протестът тук е обявен от 8 до 23 часа в първия ден от новата работна сесия на Народното събрание. Благодаря ти, Александър Марков, в пряко включване от площада пред парламента. Както разбрахте, обсадата на новата сграда на парламента вече е факт. Продължаваме да следим в новините какво се случва пред сградата на парламента. А към ситуацията с коронавируса. 188 са новите случаи на заразени с COVID-19 през последното денонощие при направени близо 6800 проби. Това показват данните на един информационен портал. Така, общия брой на положителните случаи в страната от началото на епидемията достигна 16454 души. В болница остават 737 пациенти, 62 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 132 повече през последните 24 часа. Расте и броят на жертвите. Още 13 души са загубили битката с болестта у нас през последното денонощие. Още проверена информация може да намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение.